Отхвърлянето пречи на изпълнението. Какво е злото, ако не добро, измъчено до смърт от глад и жажда? Това е мисъл на Халил Джубран. И така, продължавам да чета поръчки от сърцето. Да приемем, че нашият лечител от примера с молитвите на индианеца си беше седял нацупен и на инат във ъгъла, вместо да изпълнява ритуала си за дъжд. Така де толкова дълго не е вярвал и затова е виновен той скапан Маниту. Житните ниви са сухи, а самия лечител почти умира от жажда. Да, по някое време той силно все щеше да се стегне, да поразмаха вяло тумаковката си, да накладе малко съчки и след това да чака да завали. Ясно, че в такъв случай дъжд нямаше да има и ясно, че Банито щеше да е още по-виновен. Независимо в коя по-висша сила вярвам, в Манито, Бог или Вселената, да си призная честно, в моя живот има доста ситуации, в които нацупено си седя във ъгъла и се опитвам, например, и се оплаквам, например, от шефа, който не ми увеличава заплатата, от бившия ми мъж, който не ми плаща издръжката и създава само ядове, от колегата, който ме изнервя, от държавата, която иска да й плащам такива високи данъци, от съседа, който винаги вдига толкова много шум и така нататък. В подобни ситуации магията за дъжда, имам предвид поръчката ми, няма как да се изпълни. Докато съм толкова ангажиран да се цупя заради всичко, което нямам, аз постоянно съм потопен във вътрешни картини на липса и по този начин създавам още повече липса. Естествено, за всичко е виновен другия. Ако го нямаше, всичко щеше да е прекрасно. Само дето, отхвърляйки този човек, аз му давам толкова много енергия. Може би точно за това той ми създава всичките тия ядове. Именно за да му обръщам толкова много внимание. Може и така да е. Как мислите? В семинара ние често се упражняваме да виждаме и възприемаме с